Аз ви окуражавам да продължите тази ваша битка за вашият хляб, за вашия бизнес, за вашите работни места, за вашите семейства, за бизнеса в България. Смятам, че това е битка за България. И това, което искам да ви пожелая днес, е успех в тази ваша битка. Битката за България. Благодаря ви, успех! Сега ще помоля нашия диджей да пусне малко музика, преди да прочетем петицията, защото чакаме още медии. Всички хора, които са от югозапад, ако може да се изтегнат на изток. Oh!